Às vezes, os cadeiros de televisão dão de primeiro lugar. Лошо бил токовете. Лошо са бил токовете. За да умре котенцето, значи. Старо котенце. Зъбки нямаш. Ти зъбки нямаш в момента. И ти си стар. И ти си стара в момента. Лук едеш ли? Лук едеш и как сказать? Лютички. Лютички главно, но и тиква едеш. Тиква? Да. Интересно коти. Колко уши имаш? Две ушички. С две опашки? С двете опашки? А, не, сямското, дето го качах на покрая.